Смокините се нарязват на четвъртинки. Добавят се кафявата захар, рома, нишестето и се разбърква. Плънката се приготвя като орехите се смиват и се смесват с брашното, пудрата захар и студеното масло. Претрива се с ръце, докато се получат маслени трохи. Ако е нужно, се добавя малко вода. Сместа се поръсва върху смокините. Сладкиша се пече 15 минути на 180 градуса.